Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, ще играем с един наистина доста интересен мод, който чакам от много дълго време. Точно така става дума за Наруто Мова. Преди да започнем с неговото разглеждане, обаче, ако искате още мод ревюта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. И последно нещо, което имам да ви напомня, е, че отутре от 16.00 съм нажила фейсбук страницата ми, така, че ако ви се гледа, може да заповядате. А сега е време да започнем с трансформацията. Бум! Така! Между другото, използвам безплатната версия, тъй като платената е 30 лева. Активираме мода! Къде ми е 5 модела? Са, не ми казвайте, че нямам 5 модела и Франклин ще бъде Наруто. Ами, така се очертава, че Франклин ще бъде Наруто. Аз ако знаех, щях да си сваля. А не мога да се обръщам назад, защото в момента в който погледна назад той тръгва директно. Освен това забелязвам, че разполагаме с 10 000 кръв. Имаме разбира се на рутурън. И даже чупим ми земята докато тичаме. Предполагам трябва да скачам по-високо. Вау! Това беше брутално, видяхте ли глайда? Така, ярим колко високо можем да скочим. Jump Force, това е максимума. Уху! Абе не малко и плюс че след това се глайдваме. Имаме обикновени меле атаки. Които погледнете колко яко са направени. Леле майко. И ако чарджна са шифт, има допълнителна сила. Добре, това е изключително добре направено и от страна анимация и на удари. Добре, определено много ме кефи. А ако скоча и ударя... <laughs> ако скоча и ударя героя пада, това може би просто не е доизмислено. А, сега сработи, се работи, окей. Okay. Мале какъв шут му набих, вижте чак къде го откарах. Леле, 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 леле. И го взривих даже. Все още мога да на превозното средство, макар и взривено, което е хубаво. Оле, какво направих? Расенган! Добавили се извод от Наруто, което е много добре. Значи това ми е първото джуцо, което мога да използвам. Ако го приложа върху NPC... Айде! Бум! Директно убивам на място. Топа! Мисля, че е много добре направено. Може да хващаме и хора. Ето така ела, тук, ела. Ти си моя! И сега ще полетиш! Ууу! Пляс! Замина. Освен това, имаме и различни джуста. Като първото е Расенган, разбира се. След което имаме Чакра и Хелт. Да се хилваме и да си събираме Чакра. Което е много яко, че може да се регенерираме. След което има Чакра Удари. Да видим. Така ще бъда дори още по-мощен. Леле майко. Ти ви ме как кадъра се забавяше. Добре, определено доста яко изглежда. Я другото движение спира ли през това време? Не, само това, което фокусирам. оле Кош! Вкарах го! Така, да ги изключим тия ръчички и да продължим нататъка. Камакичи мод. Бум! Здравей, жабчо! What the fuck? Аз съм жаба. И наруто рънвам. Не, стига. Това е брутално. Удри, жабо! Леле. Добре. Това е топа. Но ме кеви. Съм гигантска жаба. И как тича? Леле, леле, леле. Чайте малко. Мога ли да пусна Расенган, докато съм с жабата? Жабешки Расенган! Добре. А. Сгазиха ме. Жабока умря. Нека го изключа това, че е прекалено. След като имаме бизбом, Расен Шурикен. Ууу! А как мога да я изстрелям? А! А, моля? Ехо! Ехо! Бъгнахме играта. Ето няма съм маса, ако не бъгна нещо, де. Това е ясно. Така. Добре, ама как се изстрелва? Аха! Е, това е брутално. Даже и стълбовете хваща. Отивам на летището. Добре, докато пътувам натам мога да видя какво е следващото. Просто раслен Шорикен. И трябва да бъде бял, да. Той си е доста мощен. Харесва ми. Мога и да тичам с него. А! Единствения проблем докато тичам с тези двата Е факта, че мога да минавам през а, коли и такива неща и бъгвам Леле майко, какво направих? Нещо бъгна тотално След което имаме Мода с четирите опашки Добре, ставаме лисица Аз се влюбих току що? А, ох! Малко ме сгазиха. Това е брутално. Човека, който го е направил, ева му права. Ама нещо не мога да стигна до колата, за да я ударя. Все пак модата все още се прави между другото. И затова е едва Early Access. Тъй, че може доста да се подобрява. Но аз мисля, че до момента е просто 10-10. Малко е бъгаво тичането. Може да видите, че направо ви се завива свят от отзад. И... Затова дайте да се тичам нормално до там. А, подгориме полиция? Не благодаря. След което имаме... Шурикен, Кейдж, Буншинно Джуцо. Майко ми, аз съм ги забравил тотално. И какво прави това? Това май от платените, не ми дава да го използвам. А Клонинг джуцу! Мога да ги изпращам! Да атакуват! Атакувайте! Ама само един по един ли атакуват? Атака! <съкъл> Не стига до там! Абе защо се отказваш бе маняк? Давай атакувай го! А! Нещо не иска да го удари. Я чакайте да ви да спауна. Не, просто не може да го удари поради някаква причина. А. Оу! Добре, това ми хареса. И ме че говорят дори. Супер! Само това предното не знам защо не иска да тръгне. Освен това, видях, че ето при тази жаба, Имаме две атаки, които не съм знал, че мога да използвам. А именно тази, която е да пръскам вода или нещо подобно. А, жалко, че не мога да го видя. Твърде съм дебел. Трябва на first person. А, плюя вода. Ясно. Аз съм като пожарна. Вау. И другата атака, ето тази. Да бълвам могам. Жала бълваща огън. Окей. Okay. Интересно. Отиваме бързо на шурикените и чакаме самолет да дойде да видя дали ще го взривя. Между другото, ако си купите целия мод, имате и повече къстъм джъмпове. Имате Саски и Тачи, Мадара, Телепорт, Шаринган и още доста джутсата, които по принцип в момента ги няма. Но това си изцяло ваше решение, дали ще ви се дават 30 лева за мод, който ще играете точно два пъти. Предполагам... Ами... След бая-бая дълго чакане. Самолет все още не мина, не знам защо. И затова просто реших да ударя този тук, за да видя дали ще го взривя. И определено го взривих и накълцах. Този малкия мисля, че ще бъде без проблем. Да, аз даже дори го изпратих на другия край на летището. Та, не знам нещо бъгнало ли е, но самолет не минава. Тато тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал и да искате още подобни мод ревюта. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите да всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.